насладим на танца на младежки танцов състав Черпели, които ще ни изпълнят аркечки танц. В днешното издание на Вкусът на времето ще ви представим песни и танци от дейците на читалище Светлина, село Труд, по повод празника, който вече ви показахме – Реви Вол или Свети Влас. В рубриката Ретрофейс пък ще ви срещнем с 101-годишния пловдивчанин Бай Сандо, който е работил като сладкар, пчелар и е бил политзатворник. Останете с програмата ни през следващите 30 минути. Черпели с ръководител госпожа Катя Личева-Господинова. А сега колективът за автентичен и обработен фолклор при Народно читалище Светлина с ръководител Димитричка Шокова ще изпълнят няколко песни. Заплакала стар бял дядо, гълъб за станка проводи и хоро се вие. Дядо, сын до корона.
Баба знае най-добре. Народът го е казал отдавна. А така се казва и сборникът на възрастни хора с рецепти. За здраве! Днес отново ще се позовем на съветите на Атанаска Михайлова Тошева, която е на 61 години от село Труд, Пловдивско. Ето какво казва тя по темата «Лечение без лекарства». Преди години лекарствата и лекарската помощ почти липсвали или били трудно достъпни за повечето хора. Затова народът се лекувал, като използвал стари изпитани рецепти с природни средства, които се предавали от майка на дъщеря. Най-страшното за майката било болест да покоси чедото й. Затова всяка жена на първо място разчитала и се обръщала за помощ към Света Богородица, като най-великата застъпница пред Бога и закрилница на всички страдащи. Преди да посегнат към билките, майките с сълзи на очи измолвали изцеление за децата си пред иконата на Светата Майка. После се обръщали и към изпитани природни лекове. Сега ще разкажем за някои от тях. При висока температура се правили компреси с вода и оцет, а на краката се слагали оцетени чорапи. Заедно с това се правила запарка от липов цвят, който е известен с противотемпературното си действие и успешно може да се използва и днес. Липовият чай се приемал заедно с пчелен мед в по-големи количества до спадане на температурата. Друго добро средство против температура и втрисане била отварата от върбова кора. Атанаска Тошева продължава така. При първи признаци на простуда, преди още да се е появила температура, се намазвали ходилата на болното дете с мас и сол, за да се загрее, или се накисвали краката с гореща вода с морска сол, докато се зачервят, след което се обували топли вълнени чорапи. Едновременно с това отново се приемали загряващи чайове от цвят на лайка, плод от шипка, градински чай, босилек, мащерка и други. При поява на вече разгърнала се инфекция на белите дробове, придружена с кашлица и температура, се използвали няколко начина на лекуване, които се прилагали едновременно. На първо място това били отново билковите чайове, които имали едновременно противовъзпалително и отхрачващо действие. Билките, които били ползвани, са мащерка, босилек, корени от бяла ружа, градински чай, лайка и други в зависимост с какво разполагали в момента. Заедно с чайовете се правили компресии и намазвания на белите дробове. Особено ефикасни били синапените лапи, които се налагали на гърба в областта на белите дробове, като обаче задължително се избягвала областта на сърцето и гръбнака. Лапите се приготвяли, като в чисто и фино памучно платно се завивало синапеното зърно, намокрено с оцет. Това било ефикасно средство при пневмония и бронхит. Друг вариант бил налагането на гърдите и гърба с непрана вълна, като отново се избягвала областта на сърцето, а кожата се намазвала след това с дървено масло или зехтин. Трети вариант били изварените компреси на гърлото и белите дробове, които се приготвили от прясно пресечената извара. Четвърти вариант бил намазване на гърдите и гърба с мед, като едновременно с това се използвали посочените вече чайове с мед, но се примесвала и разтворена във вода клеева тинктура. Клеевата тинктура се приготвила последния начин. Парче пчелен клей или прополис, голямо колкото орех, се настъргвало или натрошавало на дребни парченца и се разтваряло в продължение на няколко дни в силна домашна ракия. Така приготвената смес се прецеждала и се приемала по 40 капки на ден сутрин, обед и вечер на гладно. За малките деца дозата била по-малка. Същата тинктура се използвала и при стомашни проблеми, като гастрит или язва и като общо укрепващо средство. Скъпи приятели, днес наш гост в рубриката RetroFace е Александър Николов, който миналата година през лятото навърши 100 години. Една от основните му дейности през живота е била пчеларството, така че в следващите минути ще разговаряме с това как 50 години той е бил пчелар. Ние се намираме в неговия дом. Здравей, бай Сашо! Здраве, желая! Как си? Добре съм. Намираме те в добро здраве и присъствие на духа. Пожелавам ти така още дълги години да бъдеш. В болница за болест не съм влизал. Лекарства за болести не взимам. Само едно лекарство взимам за простата, нищо и не хапща. Меда лекарство ли? Лекарство и храна. Лекарство и храна ли да. Моята къща, моите деца, моята маса без мед не е останала 50 години. И как е този занаят? Ти си бил колко годишен, когато си го започнал? Ами 45. Какво те накара да... Наследи ли го от някого? Ами пенсионирал се сравнително млад, 45 години. На 45 години се пенсионирах. И какво да правя?
Без работа не се стои. Без работа не се сиди. Да отивам в работилната да учат те първо да някой занят. Иначе по занятие аз съм сладкар. Сладкар по занятие. Но да почвам сладкарство, то трябва и капитал и така нататък. Пък имах бъженак пчела. Абе, бъженак, аз вземи две пчели. И така взимах 5 пчели, почнах, стигнах до 80 пчели да ги правя. И с тях прекарах... 80 кошера ли прави? Да, да, до 80 кошера стигнах. И така се запълних времето с работа, на чист въздух и приятна работа. Пчелина приятна. Къде беше? И пчелина на различни места, в полето се, всех в полето. Всех в полето, в Карнобат най-напред бях. Нали, в полето, след това дойдох в Пловдив, отидох тук на Балкана, от Балкана ги снех долу към Драгомир, на Лавандули. Обаче взеха да крадат някои механизатори това, но бараката ми даже бяха запалили и така надък. Се принудих да купих двор в село Тюркмен. Двор в село Тюркмен купих, преместих там пчелите и и сега са там, само че в гората, до Тюркмен, до гората, вече на внук съм ги предал. Те работят сега с 150 кошера. Та, благодарение на тях и пчелната отрова, дето всяка година са му жилили, смятам, че това ми много помогнало, за да не отида до доктор. Смятам, че много ми помогнало. Е, пчеларските продукти, не само отровата, меда, прополис, всичко е много полезно. Не, прополис, прашец не съм ползвал, само меда съм се ползвал. Достатъчно. Как го употребяваше и продължаваш ли сега? Сутрин закуската ми е ябълка с мед, малко сиренци и орехова ядка. След като изям там половин ябълка ли ще бъде, колко ще бъде това, тогава се прави едно млечно кафе, на чайна чаша млечно кафе, с 2-3 бисквити или кораби. Така. Това ми е закуската. Има ли рецепта за здравословен начин на живот, така че човек да постигне твоето дълголетие? Абе, как да кажа, аз не съм се ръководил някакви рецепти. От мой собствен вкус и разбиране. Защото аз съм страдал 30-40 години от стомах. То аз си развалих стомаха. На времето, като Ергенин още на Витоша, де се измъкна един с крешко да продава. И аз един с крешко, още един с крешко и вечерта му заболя стомаха. И 30-40 години, 6 пъти на 24 часа сода бикарбонат. Три пъти през нощта, три пъти през деня, сода бикарбонат. Не може стомаха, не му остава. Накрая отидах тук в болната, легнах и викам, режете ма, живеят, така не са живе. Изследваха ме 15 дена, имаше язва, ма не си за операция. Дадаха ми едно плафонче с 20 таблетки. Ми тото и викам, ще свърша за 20 дена, какво ще го правя после? Или ще те остави, или си до края на живота ще... Оставяме бе. Оставяме, благодарение на той част. Калцирал ли се? Аз не. Пие, не пуша, Със храната се гледам така по-лека да бъде храната на стомаха, така. И аз от 30 години вече не знам стомах болен. Нито солозима вече, нито нищо. Цигари не си пушил никога? Не. Алкохол? Ви, и алкохол не е. Алкохол е, като ми дадат гости една чашка, ще пие една чашка. Да, да. То не е, клетва не съм дал. Но в кръсва не влизам. Или специално, пие ми няма такова нещо. Чашка, може чашка, две, така за компания му. Иначе не. А работвам в кръстомарски заведения, като младеж още, от 14 годишен. Не те ли е изкушавало това, че работиш в кръстомарски? Моля? Не те ли е изкушавало да опиташ алкохол? Имал съм съзнателно отношение към тия въпроси. Нали, отново, дето съм наблюдал хора, нали, дето пушат, дето пият и така нататък, какво приличат, на какво приличат. И никога не съм посягал към алкохол и цигари. А цигара абсолютно. Продавал съм цигара, дали работил съм в такива заведения, дето се продават и цигари. И картел Електра, Слънце, не знам че, не знам що, Томасян. Не.
с другари вечерно време, нали, след работно време, след 3-4 другари съберем се и вървим по улици и си пеем и така нататък. Един работеше в бакалския магазин, извади кутия цигари, картел, хайде, отвори, черпи, всички взимат, аз не взимам. Къс така, мъж, една цигара да не запалиш. Ще видим, дойде време, пораснахме, нали, семейни станахме и така нататък и отивам на гости, един приятел така, най-добрият ми приятел, много честен, много трудолюбив и така нататък, завърши висше образование той и стана, взимаха го в министерството, началник отдел цени, вътрешна търговия. И аз, когато отидах в командировка в София, защото глухим пък служих аз, отидам да се видим в министерството, той на обед в къща Макани, сядам и обядвам и така нататък. И той вади кутията, гледам, ах, ти хубаво едно време, викаш, вика, сега, вика, не мога да се откажа, вика, и с жената имам разправи, и с децата имам разправи, не мога да се откажа. Нервната му система замоля. И се хвърли от третия етаж от балкона, се хвърли на тротуара в София, разбираш. Нервната му система. Друг тумор хвана го в мозъка, тумор. 49-та година умря. 49-та година, кога е било. А мой набор, мой набор. И други, да не ви справам. Тук имаш един мебер, работеше млад човек, още и т.е. В една партийна организация бяхме тук. Свърши заседанието или събранието, а да им се почерпим бе и опа, тук копа, влизаме там, председател на Оркестър фронт, той и аз и така, да бе и партийни секретар. Аз поръчвам 50 грама водка, той поръчва 100 за себе си, ама и цигарата надува, И изпи го, айде още по-напин, аз към повече нямам. Абе, милион идеи, така, ще получиш. Абе, сладко ми. Един ден аз от тело се върнах, бих при училите и отивам към пазара, пък те излиза с жена си от пазара. И, о, здрасти, ти, как си? А, как съм? Рач. Какъв рач, бе? Белодробен рак. Млад, след 2 месеца туп, свърш. Това е, да пиеш и да пушиш, това е. С всички случаи съкращава живота с 15 години пушенето. Пиенето, башка. Хайде, тия да не приказвам за тия работи. Добре, ти си роден през 1914 година. 14-та година. Бил си много малък по време на Първата световна война. Едва ли помниш нещо или? От Първата световна война не мога да помня, защото е. Помня някои работи, но как да ви кажа? Може би след нея. След нея отделна работа. Ние бягаме от Македония 18-та година, защото става пробива на Добро поле става и сърбите настъпват оттам. А баща ни е български войник. Той е бил мобилизиран от сърбите, защото ние сме в Сърбия там, нали? Под сръбско робство бяхме. Баща ми обаче избягва от сръбската армия, отива в българската армия и изкарва до края войната в българската армия. И майка ни, сега като става пробива Добро поле, ще дойдат сърбите, ще ни изколят. Грабана и бяга за България. Сестра ми е, големи ми брат, и аз, и малко ми братче, а един 8 годишен, аз съм бил вече в 5-та си година, един 8 годишен е бил с чужд добитък в полето и не могла да го вземе, да го намери и бяга с 4 деца. Бяга, минаваме през Криволак и от Криволак за Крива Паланка, нали, за България. Ние сме се качили на една волска кола. В този време отзад бягат 2 германски каруци военни. И път ли е бил тесен? Дали е стръмно било място, тия каруци се блъскат върху нашата кола и става всичко така. Майка ми един кон е настъпал големия пръст, седнала така до пътя. Големият брат, 13 годишен големият брат, застанал до нея,
сестра ми 17 годишна застанала от другата страна. Дали малкото ми братче, защото то като само катастрофа, и малкото ми братче от колата, фърлено и то. Дали го в ръцете, тя гледала, гледала, а бе още едно дете няма. Тук дете, там дете, под кола, под каруци гледали, един видял краката ми се подават под един кон. А аз като ме фърляла колата до телеграфен стълб, падам до телеграфен стълб, тъс стълб, в този време пада един кон. Удря се гербнака стълба и умира отгоре ми. И не могат да ме намерят. Обаче видял краката ми под конца подават, повдигнали коня и измъкнали ме. Обаче главата ми виснала, краката ми виснали. Дели да ме разтриват, да ме заривят с вода, това, но оживял се. Това майка ми ме го разправяха, била, где ще го помня, това не мога да го помня. Не? Стигаме до България, нали, как сме стигнали вече не знам, там се качваме на влак, той помни, в Гиешево, на открит вагон, съм се хванал за капака така на вагона и се подига на пръсти и се чуди защо влака спре, тръгне, разбираш ли, мине един с черни дрехи, тръгне, пак спре, то той правил маневра влака, правил маневра. С влака стигаме до Владая, София, път е обаче затворен за София, Владая ще се възстане преготвим. И се въртим там няколко дена, къде сме спали, не помня къде сме спали, какво сме яли, ние сме ревали за хляб, пък майка ни дава да ни по една бучка захар, тя от някакъв разсипан склад или разсипан вагон от войниците, нали, разсипали, успяла в една турба да вземе бучки захар да тури. Ние ревем за хляб, тя ни дава захар. Така. Някъде към четвъртия ден почва една стрелба от Витоша и от Люлин плейна срещу Владая и землището на Владая и гарата на Владая, шосето за Самоков, шосето за Перник и всичко бяга. И военни, и цивилни, и така нататък. В този време и в това число и ние бягаме. Обаче майка ми видяла едно мощ на шосето и извикала на сестра ми. Бържа, сестра ми носи малко ми брат, майка ми носи мене. Защото аз като 2 годишен малко съм играл на едни колета и съм се закачил на колета, съм виснал, мисля от скубнал кръка така. Това. И зато и майка ми носи. Да, до 5 години дни не мога така свободно да вървя. Какво се правил, не? И влиза и под той мощ. Майка ми най-напред бутна мен под мощ. То малко мощ. И цялата ми глава потъна в паяжина. Той помня. Какво потъна? Той помня. А? Какво потъна? Паяжина. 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 Обрах паяжината. Може, както иде. Седели сме около 2 часа, по сведение на майка ми. Около 2 часа сме седели там. Стрелбата е била 2 часа. И когато всичко тихо вече, тогава излизаме. И тръгваме пак към село. Към село тръгваме, обаче трупови, избити хора. И преди 15 години ми падна една книга в селската библиотека, там ми падна една книга от някой си Иванов, който говори за той въстание, Владайско въстание. 402 души убити там. От германска дивизия и от нашите юнкер. Германска дивизия е пазила Фердинанд. Какво стана с по-големият ти брат 8 годишния? 8 годишния? По-късно намерихте ли се? Намерихме се, но той като се прибрал от полето, видял няма никой. Отишъл при Чичо ми, имам и Чичо там, на баща ми брат. Той беше кантонер и минаваше като сърбоманин не е минавал. Та не бяга. Не бяга той и отишъл там, в Нигутин пак. Той го пращал на училище до 4-то отделение. Пращал на шуще и да му гледа децата и да му помага там тивоно. 25-та година нашите тук чрез посолство го изискаха и се дойде 25-та година, вече 15 годишен. 15 годишен е. Стана сладкар, стана майстор и тук работи малко. Той тук стана майстор, тук в София отиде и стана голям майстор, ето се казва. Ма все като работник работи. Работник.
И след 9 септември да го вземаха, директор го направиха, дадаха му две фабрики да реквизира там. Обедини ги, той направи една фабрика на 3 етажа и така натък. 13 години беше директор на тази фабрика и така. Стигна до 79 години и от сърце почина. Много честен, много работлив, много честен и така. Чуден брат беше.